При нас е Михаела Кирилова, за да ни ги представи. Здравей, Михаела. Здравей. Европейския съюз направи още една крачка към това да осигури алтернативни източници на ценни ресурси. Какви са най-новите планове на общността? Да, представителите на Европейския съюз работят по план, който може да помогне за осигуряването на електрически автобуси на латиноамериканските държави в замяна на доставка на литий. Това се оказва пореден опит на Европейския съюз да намали зависимостта си от Китай за тази важна суровина. Инициативата е част от по-широкия стремеж на западните икономики да защитят основните си отрасли и да се противопоставят на Китай, който има силна позиция в веригата за доставки на зелена енергия. За латиноамериканските страни сделката ще ускори преминаването към по-чист обществен транспорт и ще ограничи въглеродните емисии. Пакетът също така е част от плана на Европейския съюз за 300 милиарда евро, наречен глобален портал. Той има за цел да стимулира интелигентните, чисти и сигурни връзки в цифровия, енергийния и транспортния сектор в световен мащаб според уебсайта на Европейската комисия. Блокът планира да инвестира около 10 милиарда евро в проекти в Латинска Америка и Карибския басейн, като допълнителен принос ще имат и държавите членки на двустранна основа и частният сектор също така. Миналия месец комисията подписа договор с Аржентина за разработване на иновативни, устойчиви и отговорни проекти по веригата за създаване на стойност на суровините. Очаква се следващата седмица да бъде и подписано подобно споразумение и с Чили. Европа всъщност не е единствената, която се надпреварва да свърже суровините за ключови сектори, като електромобилите и чистата енергия. Тази седмица в САЩ беше представен законопроект за създаване на национална стратегия за осигуряване на веригите за доставки на критичните минерали от Демократична република Конго. Друга правителствена програма на САЩ отпусна заем от 9,2 милиарда долара на Ford Motor за изграждане на заводи за производство на батерии в опит да помогне на местните фирми да настигнат и Китай в областта на зелените технологии. Като спомена Китай, Митсубиши се изтегля от страната след разочароващи продажби на най-големия потребителски пазар в света. Какво знаем по темата? Mitsubishi Motors преустановява дейността си в Китай за неопределено време и ще съкрати персонал след години на слаби продажби на пазара, който бързо се ориентира към електрическите превозни средства. Японският автомобилен производител заяви, че преминаването на Китай от бензинови автомобили към по-екологични превозни средства е засегнало съществуващата му гама автомобили и е довело до спад на продажбите далеч над очакванията, за съжаление. Неуспехът на Митсубиши в Китай отразява натиска, пред който са изправени други японски производители на автомобили. Например, продажбите на Honda и Nissan в Китай намаляват от поне 2 години, а доставките на Toyota през изминалата година намаляха за първи път от 10 години насам. Годишните продажби на Митсубиши в Китай достигнаха своя връх преди пандемията през 2019 година, общо около 134 000 автомобила. През 2020 година компанията е произвела близо 35 000 автомобила в страната, като този брой е намалял до 1530 през януари, а след това до 0 през април. През март Митсубиши обяви плановете си да електрифицира 100% от автомобилите си, които продава в световен мащаб до фискалната 2035 година и да инвестира до 1,8 трилиона йени в електрификация до 2030 година. След като преговорите между холивудските студия и профсъюзите не дадоха резултат, се преминава към ефективни стачни действия на гилдията на актьорите и тази на сценаристите в Холивуд. До какво ще доведе това? За първи път от 6 десетилетия насам холивудски сценаристи и актьори стъчкуват едновременно. Гилдията на филмовите актьори, която представлява около 160 000 души, обяви стачка вчера, след като не успя да постигне ново трудово споразумение с Алианса на филмовите и телевизионните продуценти. Междувременно гилдията на американските сценаристи стъчкува от 2 май, което доведе до спиране на вечерни телевизионни програми, като The Tonight Show, също така спиране на много проекти в процес на изпълнение и до заплаха за традиционното пускане на нова телевизионна програма през септември. От своя страна студията твърдят, че са предложили двуцифрено процентно увеличение на заплатите, по-високи пенсионни здравни осигуровки, както и увеличение на остатъчните възнаграждения.
На актьорите е забранено да правят реклама за който и да е от филмите си в момента, дори и да не са пуснати, докато стачката е в сила по правилата на гилдията на актьорите. Това включва промоция на събития на живо като премиери, фестивали и дори виртуален маркетинг в социалните мрежи. Затова, например, това е причината и актьорския състав на филма Опенхаймер да напусне премиерата на филма в Лондон преди началото на прожекцията, въпреки че бяха на червения килим малко по-рано. Става въпрос за актьорите Килиан Мърфи, Емили Блънт и Мат Деймън. Много интересно как ще се развие тази история в продължение. Ще продължим да я следим. Сигурна съм, че и Блумбърг ще ни информира непрекъснато. Много благодаря. И аз благодаря.